И здравейте хора, аз съм от Беги Гейминг и днес ще играем Brawl Stars с брат ми. Така. Време да падаме. Аз ще играя с Бо. Ето го клана. Без покруп, да, отново влязахме в него. Постоянно сменям клановете, колко да са парен. Така, нека да започваме. После ще ви покажа героите. Между другото, спайка ми е Power 8, отива към Power 9. Надявам се. И ние сме най-тъпия отбор на света. И сме слаби. И си сега ще умрем, защото не може да играем. Ще влезам. Спомняш ли се тая карта? Тук където бяхме взели 200-300 купи. О, не. Шели. И отдолу има пиперка. Ами горе има пиперка. Няма пиперка. Още една за мен. И мръсник. Няма да се измъкнеш, ти не знаеш. А така бе, най-добре. Моля да те уби. Ама не. Махай се бе. Къде тръгна бе? Какво си мисля, че ще ме направиш? Ще ме убиеш ли? Ко? Сука! О, фак! Умри! И ще умра аз! Era толкова трудна. Мале как ще псувам. Ужас. Спикотят. Целено е тежко, аз съм задолу. Някой нагледа. До кой се не вида нагледа на залата тапана? Ай, долу. Пиньон. Просто ти изрок неща, се маха се от тук. Върте се в това скапана дупка. Ела тук бой пота. Че е самачка. И... Мене ме правят на нищо от всякъде. Аз умирам много мощно. Я бегай нагоре. Чакай, снимам добре. Мале. Между това в момента играем за Бо на 15 ранг. Има нова трофи система, ако не се лъжа. Май така се казваш. Не, машинка не ме убива. Да. Там аз влизам. Иде. Тук са абсолютно всички, които могат да ме убият. Да бе, знам, ела тук да ги бием насякъде. Тук стана яко разцепване. Браво. Я се хилни малко. Не знам. Не ми влезе в бомбата. Това между другото е мега близкото. Добре, на мен ми трябва да ги оцеля само веднъж и... Почти го убил на един такъв пълен шот. Снайпана. Вземи пауъръпа. Бягай нагоре, че нямам шот. Така, малко храст. Тая ми влезе на бомбата, муцка. Умря. Бай-бай. Добре, найс. Бихме. И ще се върнем след малко. И така хора, върнахме се, направихме 15 ранг бото, взехме 200 Star Points и 16 купи. Така, сега ще сменим броулера и ще изчакаме да ми се върне брат. И ще изчакаме брат да се върне. Тогава ще си изберем някой. Аре, ще се видим. Така хора, явно трябва да играем сами. Отрязаха му. Така.
Ще играем малко Бробол. Никаква идея с кой да играя. Тук ще взема Роса, защото ако взема Шели ще изгубя, знам. Сега по принцип ще е най-добре да я апгрейдна, но не виждам смисъл за една игра. Едва ли ще взема, защото... О, не. Не. Интернета. Ако сте гледали първи епизод, най-вероятно знаете за какво става въпрос. Еми добре, нашите ма изкериха, ма... Не трябва ли аз по принцип да играя тук, а не нашите. Дома. Това не знам доколко е добре, ма... Нищо не разбирам. Помощ! Ко? Как? Моля? Айде вкараха накрая. Аз нищо не мога да направя. Аз да напред и директно се пускам, защото не ме пука. Понесах малко от демиджа поне. И да се наложи нашите да брат, само нашите да не ми дадат пас, защото ще стане лошо. То няма как, аз умрех. Хора, много яко видео стана за момента. Уникално просто. Нямам думи. Телепортирам назад, даже лово ебати яко. Стана на 6 кръв и сега ще набират. Нали? Много ясно, че ще набият. Аз пак искам да бием. Да, наша ще аз го да се вкарам. И умряхме. А, не. Как сме живи? Моля, ако не са наши, аз нищо не правя в играта, но... То откъде изкукна, никаква идея си няма. Малко да вкараме, мане. Не бе, не ме убивай, бе. То не че има голяма полза от мене, бе. Как ти мръсна. Ей, време за падане. Ну. Така, добре. Сега стана гав. Наш подай ми моля се. И наша не мога да игра. И много яко. Yes, бе! Вкарахме! Бихме! И плюс 8 копии, но съм добър. Аз нищо не направя. Те наши си ги разбиха сами. Аз нищо не направя. Пак добре. Така. Тук никаква идея с кого да игра. Преди бих взел някой на по-малки купи, ма тук смятам да взема Dynamite. Що пак ни. Мани! Аз съм му насрал купите от всякъде. Снимам ли, чувам ли са ни? Добре. Така, добре, записвате всичко, найс. И пак лага, нали, много ясно. То няма как просто без да ме лага на мен. Спори да ма цели живет. Хе-хе. Снайпър. Да, нама. О, ебать изречение, ужас. Мале, разсипай. Разсипай, както казах. Опи мина, ебать якият. Той го убих на задър. Ебать тъпя съм. Добре бе. Говядам мръсно. Ай. Не. Стига бе. Не бе. Не го фърля на сейф. Хвърли го на сейф.
И нашите са много слаби, всички като мене са. Умри, бе, живота му бръсна долу. Умри само кръв да има живота ти. Такава е, бой малко. И аз направих нещо, хора, вижте ма, много съм добър. Умраха ма. Това идва със супера и край. Умрахме всички. Еми, здрава, бе. Останаха на 9%. На 7 са. Майко, ще си щупя живот. Умри, бе. Топ сейф такъв. Удри, мале, бе, как ми идва да викам, обаче, но късно вечерта и нямам желание да викам тук. Изве. Мачка. Така. Спара малко на пауза, ще се върнем. И така, хора, върнахме се. Играем едно соло тук. Непадящо. И една кутия и едно са на цепи вече. Така знам. Ти сериозно ли, бе, да ти пика на живота, бе? Хи-хи, ще се изам. Ма всяко ме как ще посувам направо, ще се насера тук, няма да мога да живея вече. Ето той ме уби аз не мога да му направя абсолютно нищо. Ето, аз дори не мога да го ударя. Ужас, бе. И ще си пусна таблета в главата. Майка ти е мръсна да умреш за на първи. Това ще справя YouTube тук, че.